В емисията ще видите. Голям интерес има и към зимните ни курорти. Русия и САЩ постигнаха дипломатически пробив в ООН. В Черноморец с иновативен подход за интеграцията на различните. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Има много голям интерес към българските курорти през този сезон. Това съобщи и директорът на Института по оценки и анализи на туризма Румен Драганов. Два пъти повече са били туристите от миналата година. Но сега зимният сезон ще бъде още по-успешен, допълни Румен Драганов. Тъй като ще бъдат възстановени полетите с Великобритания и Русия, оттам има още по-голям интерес към нашата страна. Така България остава конкурентна в туризма. Румен Драганов посочи още, че според английската преса от последната седмица, България остава най-конкурентната дестинация и Банско е сочен като курорт с много добри цени. Цените на тока и на газа ни притесняват, но те ще се повишават в цяла Европа, добави той. По думите му, очаква се увеличение на цените с 11-13%. С започването на зимния сезон рязко се покачи броя на пожарите заради необезопасени нестандартни отоплителни и нагревателни уреди, както и оставането им без наблюдение в жилищата. Често сушението на дрехи в близост до отоплителния уред също е причина за пожар. Затова алармира главен инспектор Николай Николаев от Пожарна безопасност и защита на населението в Бургас. Пожарите в жилищните сгради са най-честите пожари през зимата. Те възникват най-често от неправилната употреба на отоплителни уреди в домовете на хората или когато работят почти всички уреди в дома. От пожарната апелират и че причините за пожари през зимния сезон са необезопасени и нестандартни отоплителни и нагревателни уреди, както и оставянето им без наблюдение или сушенето на дрехи в близост до отоплителният уред. Ами първо обръщаме внимание на инсталациите, това дали са сменени навсякъде предпазителите, дали има подсилени предпазители, да не се получава претоварване на инсталациите, тъй като една част от пожарите през зимния период са следствие на късо съединение и претоварване в елтаблата. При рязко застудяване се включват допълнителни електроуреди за отопление и инсталациите, за съжаление, не издържат и се получава пожари най-вече в елтаблата. Непочистени комини в жилищните сгради също са сериозна причина за възникване на пожари през зимата. За да бъде избегната евентуалната опасност от запалване на покривите, собствениците на сградите трябвало да вземат необходимите мерки по почистването им още преди отоплителния сезон. От пожарната информират всички собственици многократно. Повечето собственици на сградите, където се ползва само един комин, обаче не спазват указанията, дадени от пожарната и не почистват добре или изобщо комините на сградите, в които живеят. От пожарна безопасност припомнят, че особено през зимата такива сгради са с най-висока степен на пожароопасност. Основно училище Христо Ботев в Черноморец прилагат иновативен подход за приобщаване на различните. Училището работи още от 2013 година по програми за интеграция и организира съвместни обучения и инициативи, посветени на уязвимите хора. Наш екип бе поканен на специална програма за Деня на белия бастун и незрящите хора. Ами ние представяме всъщност, че сме съпричастни към незрящите хора. Какво ще правите? Ще пеете? Ами аз ще пея, а другите имат сценка. В нашето училище има традиция да работим за изграждане на толерантно отношение към хората в неравностойно положение. От 2013 година имаме в училището записани деца, които са настанени в център за настаняване от семеен тип село Атия. В
първите години имахме отделна помощна паралелка. Децата са тези, които са вербални и подвижни, се обучаваха в училище и нашата цел беше да ги интегрираме в средата. Останалите ученици бяха много толерантни към тях. Провеждали сме съвместни мероприятия, съвместни учебни часове. Защото винаги се говори за адаптацията на различните деца, за приобщаващото образование, а всъщност на теория едно, а когато стане реално, децата ги възприемат по различен начин. Затова искам да видят един незрящ човек, който не е с нищо по-различен от нас всички, които сме здрави, така да го кажем в кавички, и да видят, че те дават страшно много повече сила и имат много по-силен дух, за да постигнат нещата, които ги правят, без да виждат незрящите хора. И както всички, които са в неравностойно състояние. Разбрах, че имате доста деца тук в училището, които интегрирате добре, работите с тях. Да, интегрираме нашето училище и изобщо целият педагогически екип се старае да ги адаптира към обстановката. Е много важно, защото ние говорим за адаптация, но е важно и да осигурим да има такава достъпна среда. Стига, стига, престанете! Какво правите, Неделя са? Не виждате ли, че човек е незрящ? Не, аз съм казал, че по отношението към различните, към малките групи, всъщност се измерва и моралната стойност на обществото. Такива събития според вас на какво учат децата? Мога да го кажа и с една думичка, на емпатия, или учат ги на това да застанат в позицията на другите, защото така по-лесно могат да ги разберат. Или това е единственият начин да ги разберат. Подкрепяте ли учители като тези, които търсят такъв иновативен подход към децата, за да ги научат на нещо ново? Разбира се, подходът е важен за това, защото подхода може да привлече, да се каже, да запали децата, нали, ако използвам този израз, или да ги отблъсни към една тема. Така че подходът е важен. Да се научат хората, че тези хора имат нужда от помощ всеки един ден, не само на този ден. После да се научат да ни виждат, защото хората не ни виждат. Те са по-слепи от нас. Защо? Те не са виновни. Нас просто ни скриват. Ние нямаме възможността да бъдем сред тях. Нямаме достъпната среда. Нямаме достъпна среда в училищата. Нямаме достъпна среда и сред други мероприятия, където се правят в големи зали. Защото има много стълби, има усложнения, не можеш да стигнеш сам, няма звукови сигнали навсякъде. Русия и САЩ внесоха за разглеждане в Общото събрание на ООН съвместна проекторезолюция за отговорно поведение на държавите в киберпространството. В резолюцията се изтъква, че всички държави имат интерес да насърчават използването на информационно-комуникационните технологии с мирни цели и да предотвратяват конфликти, свързани с тях. Но се добавя, че редица страни увеличават потенциала на информационно-комуникационните технологии с военни цели и все по-вероятно е информационно-комуникационните технологии да се използват в бъдещи конфликти, а приемането на доброволни и незадължителни норми за отговорно поведение може да намали заплахите за международния мир, сигурността и стабилността. Според документа, дейността ще се осъществява в продължение до 2025 година. Внасянето на руско-американската проекторезолюция в ООН е една безпрецедентна стъпка, защото двете страни успяват да поставят извън скоби политическите си разногласия и да заемат прагматични и конструктивни отговорни позиции, това подчерта Крут Цих. Той призова всички страни членки на ООН да подкрепят документа, включително като съавтори. До предаването на броя за печат те са станали вече над 50 страни.
Хармонията от противоположности е възможна дори в нашия разделен и конфликтен свят. Това твърди художникът Стойко Сакалиев, който подреди самостоятелна изложба в галерия Пролет. Тя носи заглавието «Хармония от противоположности» и носи посланието от философските закони на Хегел. Живеем в некомфортна среда на бързи промени, хаос и противопоставяне, а естественият природен стремеж на човешкото същество е към баланс и хармония, посочи авторът на експозицията от графични конфигурации. Всичко в крайна сметка е в някаква подредба, не е някакъв хаос. Ето в днешно време установката в световен мащаб е изключително конфронтационна. А човек може да се подготви единствено като се обърне навътре към себе си и духовността си, да открие първо своята собствена хармония от вътрешни противоположности, за да може да постигнем и общата, посочи авторът. Малкото американско градче Green Bank се е превърнало в убежище за хора, бягащи от дигиталната ера. Мястото е в Западна Вирджиния, където се намира обсерваторията Green Bank. Тя съществува вече 6 десетилетия и изисква пълна радиотишина, за да може да надниква дълбоко в космоса. В резултат на това обаче, мобилните телефони в американското градче са забранени със закон. В града няма интернет и дори свещите за автомобили са забранени. Жителите на града вярват, че безжичният интернет и други радиосигнали са в състояние да ги разболеят. За да защитят работата на обсерваторията, както и дейността на близката шпионска инсталация през 1958 година, правителството на САЩ създава национална тиха радиозона. Зоната налага ограничения на радиовълните, създадена от човека, в 13 000 квадратни мили, които заобикалят Green Bank. Тези ограничения включват както сигналите на мобилни телефони, така и Wi-Fi рутери. Представителите на туристически отдел на щата Западна Вирджиния рекламират района, в който живеят по-малко от 200 души, като най-добрата дигитална детоксикация. В Съединените щати 85% от пълнолетните хора имат смартфон, а почти една трета съобщават, че са почти постоянно онлайн. Поведение, наподобяващо хиперактивност и липса на концентрация при хората, е установено и при кучета по време на мащабно проучване във Финландия. Учените от университета на Хелсинки са направили опити с повече от 11 000 животни. Установихме, че хиперактивността, импулсивността и липсата на концентрация са по-чести при млади кучета от мъжкия пол. Подобни наблюдения, свързани с възрастта и пола, са направени и при хората. Това казва доктор Попорен, който е част от научния екип. Кучетата, които прекарват повече време сами у дома, са по-хиперактивни и импулсивни от тези, които остават без стопаните си по-кратко. Като социални животни, кучетата могат да бъдат разочаровани и стресирани, когато са сами, а това може да доведе до необичайно поведение, е още от мнението на доктора. Направен е и подробен анализ на поведението на кучетата чрез методи, прилагани и при хора с синдром на дефицит на внимание и хиперактивност. Целта е да се установят факторите на околната среда, които са в основата на необичайното държание при животните и потенциалната връзка с други поведенчески черти. Българската православна църква отбелязва Деня на света великомъченица Злата Мъгленска. Според народната традиция на днешния ден се лъскат златните накити, за да носят здраве и късмет на притежателите си. Днес имен ден празнуват Златка, Златина, Златко, Златан, Златомир, Лука, Лукан. Златка Мъгленска е убита от турците през 1795 година в село Златино. Тогава селото е било в Мъгленска епархия в Гърция. Нейното житие е включено в големия сборник «Жития на новомъченици». На тази дата се отбелязва нейната памет във всички православни църкви. А на този ден хората в миналото са почувствали, подреждали своите златни накити и бижута за здраве, берекет и плодородие в къщи. Честито на всички именици! С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!